Казвам добро утро на гостите ми в студиото. Лилия Маркова, която е координатор по проект "Математиката не познава граници", и Симона Ценова, ученичка от 10-ти Б клас. Здравейте! Участвате в този проект "Математиката не познава граници", който е по секторна програма Коменски. Нека в началото на разговора да обясним от кога стартира този проект. Казвам се Лилия Маркова. Миналата година решихме да кандидатстваме по секторна програма Коменски. Потърсихме си партньори и търсихме партньори, които се занимават с математика, защото сме представители на Природо-математическа гимназия "Академик Иван Ценов" и математиката е в кръвта ни. От тук, търсейки си партньори, си намерихме партньори в лицето на колеги от Полша, Словакия, Испания. В проекта още бяха включени Исландия, Турция, Румъния. По-късно се оказа, че колегите от Исландия не са одобрени, колегите от Турция се отказаха, румънците също не бяха одобрени, така останахме да си партнираме от 4 европейски страни: Словакия, Полша, Испания и България. Как започна в самото начало? Казахте преди мъничко, че е в началото на миналата година, не в началото. Какво беше първото нещо, което се свърши в рамките на този проект? След като проектът беше одобрен и финансиран, първата среща беше преди 1 година в Полша. Там координирахме действията си. Част от дейностите на проекта, които бяха предвидени за неодобрените отказали се държави, ги преразпределихме помежду си и започна една интензивна кореспонденция за доуточняване на нещата и за изясняване какво точно ще се прави по време на проекта. Всяка страна партньорка има свои задължения по проекта и има такива, които са общи. Интересното в този проект е, че той е предвиден не само за ученици, но и за учители. Учителите усъвършенстват своите педагогически умения, обогатяват своите знания с практиките на другите страни участнички. Учениците също работят в отделни работни сесии, опознават се помежду си като деца на една и съща възраст, сравняват се образователните системи и просто се развиват. Всички взаимно много се обогатяваме, защото така направихме една банка от идеи. Аз определено мога да кажа, че ПМГ "Академик Иван Ценов" обогати своя празничен календар с празник на числото Пи, което знаем, че някъде съществува, но не сме го правили. Това беше един грандиозен празник. След това за първа година се включихме в Европейска нощ на учените. Сега през пролетните месеци ни предстои математически пикник. Това са все идеи взети от проекта и това се прави във всяка държава участничка в проекта. Тоест инициативите, които вие провеждате, се провеждат и в другите страни партньори? След това и интересните идеи се качват на сайт, който е сайт на проекта, и там се вижда всяка държава какво работи, как го работи, и наистина обменяме едни добри педагогически практики. Това ли е всъщност идеята на проекта? Точно тази обмяна на опит, сверяване на часовник? Аз го наричам винаги, когато става въпрос за някакви такива посещения. Да, сверяване на часовника е много точно казано, защото по този начин ние виждаме в кое сме много добри. Има направления, в които стоим много добре, и къде можем да коригираме, да насочим друга посока дейността си. Можем ли да кажем къде сме много добри и къде се нуждаем? Някакъв пример за... Когато последната визита в Испания, когато бяхме, видяхме, посещавайки уроците в испанското училище, видяхме, че някои неща при нас стоят по-добре. Аз бях на урок по математика при Ампаро Рамирес. Учениците бяха 11-класници. Подарихме им едно пособие, изготвено от наши колеги.
Това пособие тя го представи пред своите ученици и когато те видяха какво се изучава в българското училище, ахнаха от чуда, че това не е по техните сили и възможности. Ето, ние видяхме, че в това отношение стоим по-добре. Като ниво на образование. Да, като ниво на образованието. При нас обаче има една огромна свобода на учениците. Там това го няма. Да, ако се позова на свободата, Санчо, е велико нещо. Трябва да знаем как да употребяваме свободата. Там на училищната сграда видях отдолу догоре решетки за обезопасяване на учениците. След това, може би, на българския зрител ще му бъде интересно, че ученик, който не е навършил 16 годишна възраст, няма право да напуска училищната сграда. В рамките на учебния процес, нали? Да, което при нас не е така и понякога бих казала, че се злоупотребява с тая свобода, която е дадена, нали, на българския ученик. Това е нещо, което е различно. Да, нещо, което е различно. В последната визита ние направихме сравняване на образователните системи в България, Словакия, Испания и Полша. И понеже партньорите ни са от различни типове училища, примерно в Полша се обучават ученици до 6-ти клас и тук ние сравняваме в тази част, в която ние имаме ученици. В Словакия са до 9-ти клас и може би най-близки по темперамент сме с испанските колеги, които са до 12-ти клас. Всъщност последната ви визита е била именно в Испания. Да. Симона, разкажи ни малко повече какви са твоите впечатления и как протече тази последна визита. Първото нещо, което ми направи огромно впечатление, е, че испанците са изключително топли хора. Много са мили, винаги се усмихват и са адски положително настроени към чужденци и не само. Това, което беше много хубаво, е, че ме накараха специално мен, и предполагам и другите, да се чувствам като у дома си. Един вид... Гостоприемни. Да, много. Как протече самата визита в рамките на този проект? Първия ден... Аз през това време ще покажа. Имате една публикация, една статия в испански вестник на вашето посещение, посветена. Ето тук. Първия ден ни посрещнаха на летището и след това се запознахме с семействата, които ни приеха. Вие сте били настанени в семейство? Да. След това, втория ден бяхме на посещение в един испански град, Картахена, което беше много интересно. Там самия град е много красив, той е туристически град на Средиземноморското крайбрежие. И видяхме пристанището. След това, понеделник и вторник, посещавахме часове в училището. Посещавахме часове по музика, физическо възпитание и спорт, икономика, испански език, как се английски. На английски. На английски. Основно, макар че аз научих и някои испански думи. Харесаха ли ти часовете? Какви сте впечатлението от тези часове? По музика, по физическо? Как са тук, как и там? Беше различното, че те свириха на инструменти. Всички ученици свириха на флейта. Нали? Да. По математика ми се стори доста по-лесно от това, което ние учим. Там няма нужда много от език. Имате си формулите на дъската, имате си буквите, цифрите. Но хубавото е, че училището е двуезично. И те имат и часове също на английски. Така че математиката беше и на английски, и на испански, което беше по-лесно за нас да разберем, когато беше на английски. В часовете по испански имаше разлика, понеже аз ходих в 2 часа по испански. Единият час беше с ученици, които са с 1 година по-малки от мен, а другия час беше с ученици последна година. И имаше огромна разлика. Учениците, които са последна година, знаеха доста повече от предишните и интересното беше, че учителите се опитват по много интересен начин да представят материала, т.е. те се опитват да комуникират адски много с учениците и залагат много на практиката. В смисъл на приложението. Да, на приложението. Т.е. те така предразполагаха учениците да говорят. Тук по-теоретично като че ли учим? Има ли го този момент? Да, може би малко. Хареса ли ти този метод на преподаване, който е там? Да. Обаче прекалено лесно ми беше. Аз по принцип обичам малко по-трудно. Каляват ги. И всъщност, да. Жалят ги да, по-точно да бъда. Колко време продължи това посещение там? От събота до сряда, четвъртък. Да. 5 дни, горе-долу една седмица. Донесли сте ни още нещо. Кой ще ми разкаже сега какво е това?
Ето тук пак на близкия ни план да покажем. Това е един наръчник за как се работи с GeoGebra. GeoGebra е един математически софтуер. Той има динамична структура, т.е. с него много лесно се създават различни чертежи, геометрични и не само, които могат, съответно, динамиката се изразява в това, че те могат да се променят. Променят се стойностите на константи и така нататък и съответно се променя и самата графика или чертеж. И само който не се е сблъсквал с сложни геометрични чертежи, всъщност този софтуер помага да се прави чертеж, така ли? Да, той прави геометрия, фигури, паралелепипед, така графики. На нас тази година не беше много полезен, понеже учим графики на функции. А всъщност целта ни беше да разгледаме трансформациите на графиките и с един такъв чертеж доста по-лесно се получава, отколкото да се чертаят най-различни чертежи. Как се стигна до създаването на този софтуер? В смисъл идеята за изобщо да влезе в ученическата практика нещо подобно? Практичността на софтуер, тъй като той е много практичен и в учебна цел, не само. Много е ясно, че учите по-сложни неща, отколкото там. Аз, между другото, също съм учила математика и обаче доста бързо съм забравила много неща. Това посещение, което е било 5 дни, както стана ясно, ще има ли други такива посещения и какво предстои от тук нататък? Предстои ни визита в Словакия и едно от последните занятия в Мурсия, Испания, беше да си набележим какво ни предстои в периода от визитата в Испания до визитата в Словакия. Докато в Испания се занимавахме основно с GeoGebra, то в Словакия ни предстои да разработим WebQuest, един дял от математиката за 6-ти клас и електронно помагало на 3 нива. Първото ниво, какво трябва учениците да усвоят по математика чрез информация, изключително от интернет. В края на първото ниво попълват един тест и ако са покрили знанията от първо ниво, минават във второ ниво. Второ ниво ще бъде насочено изключително в практическо отношение. И аз мисля, че и българската образователна система върви в правилната посока да не научаваме знания заради самите знания и заради самата оценка, а знания, които ще ни трябват и знания, които изграждат нас самите като личност и които ще ни помогнат в подобна ситуация да потърсим тези знания и да ги приложим. След като учениците минат и второто ниво, което е едно стабилно основно ниво, вече минават към третото ниво. Третото ниво ще бъде вече на ниво състезания и то на добри състезания, на по-сложни състезания. Не, говорим на национално ниво. И хубавото, към което ние се стремиме, отгоре това нещичко ще бъде примерно 2- или 3-езично, като за сега го замисляме да бъде на полски, на български и на английски. Учениците в съответната държава натискат своя роден език, решават си теста и така ние ще можем да съпоставим знанията на учениците от двете държави и вече в зависимост от резултатите да коригираме или пренагласим нашите... Това ще го направите вие? Ние заедно с колежката, учениците ще работят в Словакия специално, редица на Фибоначи, изготвят... Да. Тук загубихте зрителите. Искам да кажа, че при всички положения се работи в две направления. Да. Направление учители, направление ученици. И има съвместни сбирки. И аз тук ще се върна към Испания и ще кажа, че това, което учениците работиха в техните си секции, след това беше демонстрирано пред всички колеги. Представител на държавата става и презентира това, което се прави в часовете по математика и отделно, което е работено
специално в сесията. Да. И тук трябва да кажа, че госпожица Ценова и Тони Беляшки се справиха отлично с презентирането на английски език. Искам да кажа, че нашите ученици са наша гордост, защото те много добре се справят с английски език. Като съпоставихме в един непринуден разговор това, оказва се, че в Испания учат по-малък брой часове имат английски език, но нашите ученици се убедиха, тук сме в момента на урок по математика, тук госпожица Ценова презентира това, което е... Да, това е Тони Беляшки, който също презентира. И мисля, че децата обогатяват себе си много, вече по друг начин поглеждат на всичко, което се случва. Със сигурност, да. Да. Бяхме приети в общината и тук виждаме снимка от тяхната община. Бяхме приветствани от заместник кмета по образованието. Ще има ли визити тук? Визитата тук беше през месец май. Как мина тя? Ами чудесно мина. Аз мисля, че ние показахме типичното българско гостоприемство. Тук им предложихме да вкусят от традиционните български ястия. Посрещнахме ги с китка здравец. Учениците бяха ли настанени в български семейства? Да, това е целта на програмата. Опознаване на бита на хората в една такава непринудена семейна атмосфера. Както една колежка беше казала, трябва да изберем деца, чието баби готвят много вкусно, защото едно от нещата, с които ние ги тренихме, беше националната българска кухня. После заведохме ги на Белоградчишките скали, за да им покажем нашето чудо. Да. В България темите бяха работа с талантливи ученици. В направление работа с талантливи ученици обменихме добри практики. Как се работи в Полша, как се работи в Испания, как се работи в Словакия. И така вече нашата система за работа с талантливи ученици беше обогатена от практиките на колегите от съседните страни, от изброените страни. Учениците се занимаваха с фолклорните задачи. И тук те изготвиха едно такова пособие, като това как да работим с геогебра. Пособие, което обединяваше по 3 любими задачи на децата от Словакия, Полша, Испания и България. И виждаме колко много си приличаме и в това отношение, любовта към фолклорните задачи. Една от целите в България беше и това да видим как математиката намира приложение в другите учебни предмети. Намира ли приложение? Надявам се, да. Вие казахте преди малко, че трябва да има едни практически знания. Повечето хора ще кажат, добре, къде ще ми влезе на мен в употреба някоя формула или някоя пирамида да разгадая, да видя? Ти като така доста запалена по математиката ми прави впечатление. Мислиш ли, че математиката и така тази сериозна наука може да влезе в употреба и в живота? Специално формулите, не точно формулите, но аз лятото имах удоволствието да работя с моята приятелка Йоана по един проект по математика на тема графи. И всъщност ние изучавахме така доста обширно самото приложение на графите в живота и то се прилага, специално графите, например, се прилагат в биологията, в медицината, в химията и къде ли още не. Така че има едно реално приложение. Да. Аз тук искам да добавя, че преди години бях в село Мраморен, идва при мен един човек и ми казва: Маркова, я ми кажи как да се изчислява с тук варела, колко разтвор трябва да направя, за да си напръскам лозето. Това съм го учил в училище, ама съм го забравил. Ето ви конкретен пример, на който вие ме наведохте. Наистина, понякога вярвам, че на всеки му се е случвало да каже: това съм го учил в училище. Даже е елементарното, когато отида на магазина, да се направя сметката така, че да не бъда излъгана от търговеца или поне да не си мисля, че той ме е излъгал. Това също е важно и мисля, че... Отделно пък математиката формира мисленето, логическото мислене.
Това е най-хубавото нещо на математика. Да. Изучаване, как да си подредим нещата. Аз поне към това се стремя. Математиката да намира приложение в другите учебни дисциплини е нещо, което понякога ме травмира. Ако накараш един ученик да реши едно уравнение в часа по математика, той ще се справи. Същото уравнение, да го принесем в часа по физика и той се травмира или не иска да го направи. Защо? Ето, това са нещата, върху които трябва да работим. Пренос на знания от един учебен предмет в друг, без оглед на това, къде сме в момента. Значи ние тези знания си ги имаме натрупани, те ни трябват, за да ги използваме, когато се наложи, а не тези знания ми трябват, за да получа оценка еди каква си. Тоест учебният процес да бъде една симбиоза, едно съчетание от всички дисциплини. И тук вече аз мога да говоря за приложение на математиката в географията, за приложение на математиката в физиката, в химията, в биологията. Даже и по литература по някой път, изготвяйки си есето, ти се стремиш някаква логическа последователност, която се надявам се освоя в часовете по математика. Например, имат една симетрия. Така е. Типични математици. Какви са ви като цяло очакванията от този проект? Той е започнал, ще приключи. Като цяло някакъв резултат, който целите и вие като участници в проекта? Предполагам, че ако попитаме всички ученици, които са участвали в проекта, като се направя една равносметка, са над 200-300 ученика. Съобразно общата бройка 1131, може би не е чак толкова голяма бройката, но фактът, че имаше повече ученици, които идваха при нас и ни казваха: госпожо, ние искаме да работим по проекта, или пък госпожо, ние искаме да има подобен проект по биология, говори, че тези проекти са нужни. В какво отношение ни обогатяват? Всички колеги, които участвахме в проекта, ние сме около 30 учители, които участвахме в проекта, всеки допринесе с нещо в тази банка от идеи, която правим. И като си представим, че сме 4 държави по 30-120 учителя, обединени от обща идея, сигурна съм, че това, което научихме в проекта, ни е от практическа необходимост, обогатяване на нашите педагогически умения, от една страна. От друга страна, за децата. Контактуване, усъвършенстване на английски език в една работна среда. Обогатяване знанията. И тук, може би, трябва да спомена една връзка, която ние направихме, скайп връзка с учениците от Испания на една и съща възраст. Ние задавахме на тях задачи, те задаваха на нас задачи. Беше нещо наистина много хубаво и всички, които участваха в тази връзка, бяха много обогатени. Колежката от Испания беше въодушевена, нейните ученици бяха въодушевени, от друга страна нашите. И ние искаме тези връзки да продължат. И по-нататък предвиждаме наш колега да преподава на техни ученици, техен на наш. Страхотно ще бъде това. И ето всичко това мисля, че говори за резултата от проекта. После това, което разказах за WebQuest с колежката от Полша. Може би словаците са малко по-капсулирани, но сега, понеже ни предстои визита при тях, очакваме малко повече да се отворят. Проблемът на българския учител е в това, че недостатъчно владее английски език, освен колегите по английски език. Мисля, че българското образование ще спечели много, ако повече учители са грамотни IT и говорят английски език. Да, това неминуемо ще обогати много техните умения за извличане на информация от интернет, за комуникиране между училища от различни точки на Европа, и тогава българското образование ще се превърне наистина в европейско образование. Каквато е идеята, може би. И мисля, че всички печелим от това. И родителите, и учениците, и учителите. Като цяло обществото ни. Да. По-добри ли са или не толкова по-добри днешните ученици към вас като учител? Какво значи добри или не? Когато
бях ученичка, запомних една мисъл от филма "Най-добрият човек, когато познавам". Всеки човек може да бъде добър или лош, зависи какво си поискал от него и на коя страница се отворил душата му. Тоест, ние трябва да отваряме душите на нашите деца на най-хубавите страници, за да дават най-хубавото, на което са способни. Да се опитваме, още една сентенция, всеки човек е добър или лош. Всеки човек има два човека, лошия и добрия. Трябва винаги да се стремим да потискаме лошия и да даваме воля на добрия. И на талантите, която е и Симона. Сега тук искам да кажа, че всяко дете, и ето другото направление, всяко дете има някакъв талант, всяко дете обича нещо да прави. И точно там то трябва да насочи своето внимание. Това, което обича да прави, за да го прави най-добре в сравнение с другите. И да се развива в това отношение. Много напреднахме във времето. Благодаря ви за гостуването. Бяхте изключително интересни. Уважаеми зрители, разговарях с Лилия Маркова и с Симона Ценова, преподавател и ученичка в Природно-математическа гимназия "Академик Иван Ценов". С тях разговаряхме за проекта "Математиката не познава граници". Те доказаха, че наистина е така. Продължаваме с следващата тема. Ще ви срещнем с Калина Тодорова, която е краевед и координатор на 9-та краеведска конференция, която ще се проведе на 28 и на 29 ноември. Останете с нас.